То Шрек ще се тая. Много красив, много красив, много красив. Ох, леле, мале, леле, ох. Чат, съжалявам. Не гледайте в панталона ми, гледам Шрек в момента. Главата ми му да е като iPhone. Защо главата да му е като iPhone? Крис, бяло или жълто куче? Стига да е куче. Няма значение. Шрек е живот, Шрек е любов. Така, започваме с красивата му овална огромна глава. Красота. Майко мила. Мале, най-красивото огре, което съществува. О, с гнусно блатно зеления цвят глава. О, братле. Сега ще ми кажа, че цветовете са ми гадни сигурно, ама все пак. Няма значение. За Шрек го правя. Здравейте! Ками е тук и още е будна. Здрасти, Ками. Така, сега започваме с светлосенки, разбира се. Ой, това е много тъмно, бе, брат. Искам малко не толкова тъмно с зелено. Така. Така, знаете, светлосенките трябва да ги нарисуваме. О, перфектно е. Така. Радвам се, Борис, много се радвам. Мале, това струва много вече, нали? А даже не е завършено. Даже не е завършено. Трябва да нарисуваме прекрасните уши. Прекрасните уши. Прекрасните уши. А, не с това. Не с това зелено, бе, калцун. Ох, леле, мале, леле. Требиен. Малко главата му е по-голяма от планите. Ама не, той е в бекграунда, бе, човек. Ти не разбираш. Той е близко до кадъра, доколкото... той е във форграунда, близко до нас, доколкото планините са отзад. Перспектива, Ники! Научи се малко! Аз ли трябва да ви уча на всичко? Леле, аз ли трябва да ви уча на всичко? Не мога да разбера. Зидроган! Какви са тия звуци, Крис? Тези ли? Това ми от стола, който скърца все повече и повече. А пъшканията ми, това е заради Шрек. Не знам за кое от двете говориш. Така. Добре, тук ще го... Само набързо ще го покажа къде е началото, къде е края. Добре. Нямате перспектива! Пъшканията ми, какво да ти кажа, като видя Шрек... Не издържам много. Трудно е. Шрек е... Как да го кажа? Шрек.